До сега в ритъмът на мечтите. Бабо, успокой се. Добре, ако искаш да си отидем, ще го направим. Добре. Ти ще си тръгнеш първа. Бабо, чуй ме. Махай се. Хайде, тръгвай си. Бабо, какво правиш? Нали това искахте? Не, бабо! И ти си тръгвай. Хайде, вън. И не се връщайте. Да не съм ви видяла повече тук. Или ще си понесете последиците. Тръгвайте. Ти си снаха в този дом. Така че се дръж като снаха. И не се опитвай да се правиш на шеф. Ако ли не, следващия път няма да ти простя грешката. Донеси синдура и подноса за молитви. Лампата ще изгасне, ако се дръпна. Какво да правя? Симар, не се тревожи. Докато аз съм жива, никой не може да угаси пламъка. Гуру, Помощ? Пуснете ме! Пуснете ме! Някой да ми помогне! Пуснете ме! Пуснете ме! това е същата жена. Гуру, тази жена. Видях я вчера. Симар. Пуснете ме! Пуснете ме! Не, Гуру. Умолявам ви. Не го наранявайте. Пуснете го. Вижте колко е невинно. Симар, само губиш време. Ще съжаляваш. Това е само за да отвлекат вниманието ти. Не им обръщай внимание, прави това, което ти казвам. Чуваш ли, Симар? Умолявам ви в името на детето. Пуснете го. Как може то да нарани някого? Симар. Какво направи? Какво направи, Симар? Не! Пази се. Защо стоите тук? Махайте се! Не ми трябвате! Какво говориш, майко? Ти не можеш да живееш и ден без своето семейство. Майко, за втори път за 2 дни се опитваш да ни изхвърлиш. Можеш ли да живееш сама? Не съм сама. Имам си приятелка. И тя живее с мен. Защо си тук? Не искам да ям. Махай се. Бабо, не се сърди. Ние сме твои деца. Прости ни. Виж, нося ти ядене.
Моля те, хъпни. Моля те. Добре. Остави го там. Добре. Ти нямаш ли очи? Гледай си в краката. Нацапа ми дрехите. Тък му се бях преоблякла. Ти... Махай се. Прости ми, бабо. Не знам какво стана. Добре ли си? Слушай, ти се преоблечи. През това време аз ще ти донеса друга чиния. И 3 чаши чай. Искаш ли? Добре. Но най-напред почисти пода. Добре. Това е... баба. Сигурна съм, че това са снимките. За какво се закачи това, Сари? Готов. Що за дом е това? Какво става? Ей! Какво е това? За толкова време не си почистила пода. С времето все повече се скатаваш от домакинската работа. Прости ми, бабо. Малко ме боли ръката за това. Достатъчно. Почисти по-бързо и ми донеси нещо за ядене. Много съм гладна. Добре. Ще донеса парцал, за да измия пода и ще се върна. Добре. Подаваш им пръст, пък те ти налапват ръката. Знам си аз. Намерих тези снимки в стаята на баба. Ето, вижте ги. Бяха скрити зад портрета на дядо. Добре, че дух на вятър и паднаха на пода, иначе нямаше да ги намеря. И още нещо. На една от снимките баба е с приятелки. Татко, ти сигурно ги познаваш. Погледни. Да, Сибар. Познавам почти всички приятели на майка. Но има 2 приятелки, които не съм виждал. Майка ги посещаваше често. Как се казваха? Малти и Суганда. Тях никога не съм ги виждал. Ако искаме да разрешим загадката, трябва да съберем информация за тях. Къде живеят, с кого и така нататък. Трябва. Добре, но как да го направим? Момент. Ще използваме това. Това е стария дневник на баба. Намерих го, докато търсех снимките. Вижте, тук са номерата на всичките й приятели. Това съвсем ще ни улесни. Трябва само да ги прозвоним и ще ги намерим. Добре, да започнем да звъним. Татко, обади се ти. Добре. Благодаря.
Много благодаря, да. Готово. Едно е ясно. Всички приятелки на майка са живи и здрави. Освен тези двете. Сигурна съм, че това са Малти и Суганда. Как може да сме сигурни? Техните номера ги няма? Да. Нито имаме номерата им, нито техни снимки отблизо. Тогава... Искаш да кажеш, че... Да, Роли. Това са двете приятелки, чието снимки баба искаше да скрие от нас. Възможно е да ще. Това са единствените жени, за които нямаме информация. Но как ще ги намерим, като не разполагаме нито с телефон, нито с адрес? Как ще ги намерим? Как? Остави това на мен, татко. Ще замина за селото и ще ги намеря. Все някой ще има информация. Не знам защо, но мисля, че ако разберем тяхната тайна, ще получим и отговорите на всичките си въпроси. Убедена съм. Къде е Леля Каруна? Не я виждам. Симар, тя занесе закуската на децата. Симар, дъще, лек път. И се пази. Не се тревожи, татко. Всичко ще бъде наред. Само се молете на богинята да намеря информацията, която ни е необходима. Само това. Симар, успех. Благодаря, Коши. Хайде. Пазете се. Коя е тази? Да, коя сте вие? Аз съм... Виж ти! Ти! Тук! О, не. Ако баба види Сака, ще разбере, че Симар отива някъде и всичко ще отиде по дяволите. Гледай, гледай. Не мога да повярвам, че ти си тук. Не мога. Ума. Мисля, че баба я познава. Влез. Не. Не ме докосвай. Много съм ти сърдита. Толкова време мина, а веднъж не се обади. Това ли наричаш приятелство? Скъпа моя приятелко. Първо ме прегърни, пък после... После ми се карай колкото искаш. Намасте. Виж. Виж какво ти нося. Какво? Спомняш си? Да.
Не се сърди, дъще. У нас не докосваме краката. Нимо, не си ли казала на децата, че по нашия край тези ритуали не се спазват? След като вече си тук, ти ще ги научиш на ритуалите. Влизай. Сигурно си гладна. Умирам от глад. Ще ти уредя закуска. Ума, Пари, защо стоите там? Пригответе и закуска. Да, бабо. Живо! Ела, ума. Моята приятелка обича сладичко. Джан, видъще, донеси и сладки. Добре. Бабо, аз ще ги донеса. Не. Ти стой тук. Симар, на какво прилича това? Колко време ще я държиш на вратата? Покани я да влезе и я заведи в гостната. Влизай, приятелко. Влезте, заповядайте. Ела.